улетна Варянка, главно в София. И продължаваме с 75 карда. Вече има доста сериозни така забелязват се някакви промени, леки полети. Макар че аз по принцип преди това доста сериозни тренер, така че нали не са чак очевадни, но все пак си ги има. Днеска мисля, че е 18 ден, ще проверя пак. И ето, понеже е без месната диета, в този случай това е 75 кард без месо, пък знаете, трябва за този режим протеин, така че винаги почти има яйца и храни съдържащи доста протеин, ябки с така доста кашу, доста генерално всичко друго, освен месо, което съдържа протеин. Това е орище с грах и яйца, както се вижда. Има малко попче, малко моркови, е доста вкусно.